треньора на отбор Родина, който за втора поредна година спечели турнира, и нека сам да се представим. Да, аз се казвам Георги Загорчев и съм треньор на Родина 2 и съм много щастлив, че спечелихме втора поредна година на този хубав турнир, който се организира от добър менеджер, от хора, които милеят за българския футбол и искаме да се развива по този начин и колкото може по-млади футболисти и начинаещи да представят България, ще бъде много по-добре. Поискате да благодарите на някой? Благодаря най-много на отбора, защото те се представиха отлично, с голям стимул, като второ поредно издание да го спечелим. И надявам се следващата година да направим трето. Хет-трик да направим, да. Въпреки мразовития ден днес, ние се насладихме на един красив футбол. Благодаря ви и честито още веднъж. Благодаря и аз на вашия екип. Бяхте много любезни. Поздравявам всички отбори, които се присъединиха на това футболно събитие, което представлява България. И занапред да бъде все така успешен турнир. Как се стори организацията? Организацията ни се стори добра, но мразодовитото време направи малко да мръзни и да треперим до края на финала. Отиваме към награждаването. Да, благодаря ви. Втора поредна шампионска титла. Бихте ли се представили? Това е капитана на отбор Родина. Нека от него да чуем. Казвам се Стоян. За втори път сме шампиони. Благодарение на момчетата, добрата дисциплина и добрия колектив, който сме изградили, които играем във вторник и петък и сме все заедно навсякъде. Всичко се дължи на тях и на добрата организация. Чудесно! Днес в този мъртвовит ден, мартенски ден, труден ли бяха съперниците? Трудни бяха съперниците, всички играха много добре, но когато има желание, забравяш за труд и за всичко и единствено се отдаваш на играта и на удоволствието, което доставихме.